Какво става, хора, аз съм BoxFan.bg и това е първи епизод на поредицата ни на оцеляване. И така, нека да започваме. Както виждате, къщата съм я направил вече почти. Сложил съм прозорците. Правих преди малко епизод как я строя, но за съжаление просто нещо се случи с програмата и целият епизод отиде на кино, когато го направих. Ето това е къщата, не е довършена. В този епизод мисля да направим ферма и покрив. Тези айтеми тук са от евент, който беше вчера. Играем в един PvP сервер, който е много як. И нека да започваме, като за сега мисля да довърша прозорците, които съм почнал. Да направя покрива и честрума, само че ще ни трябва пясък. И нека да отидем да съберем малко пясък. И докато пясъка се изпече, чакам да изяде този кейк, да го махна, че ми пречи. И докато пясъка се изпече, мисля да почнем да правим фермичката. Няма да е много голяма, ще има тръстика, тиква и май това е. Така, в този сервер има Herobrine мод, който ти се появява и те плаши. Преди малко в стария епизод, ако бяхте видяли, изкочи ми изкара ангелите. Жалко, че епизодът не стана, беше много як. Добре, толкова пясък би трябвало да е достатъчно. Сега да отидем да го изпечем. Най-накрая ще го хапна и това парче да го махна. Та, хора, имам допитване до вас. Искам да кажете на коя игра да снимам. Аз имам стъкове, какво? Оле, майко. Искам да кажете на коя игра да снимам. На GTI 5, на GTI 4, San Andreas, на Minecraft или на Call of Duty също имам. Имам CSGO, хакната дея, но GTI, между другото, сега съм на новия ми компютър. Той е геймърски и ми дойде вчера, още не съм му свикнал. Та, побираме всичко. GTI 5, много се радвам, че върви много добре. Освен, че върви добре, няма никакви бъгове. Резолюцията е на макс. Доста яка е станала. Така че да не се я подценявам, но да сега е добре. Та, ако се върнете в канала ми, дори съм правил едно клипче, но с стара програма. Как снима на GTI 5, ама то не стана много хубаво. Сега ми се покрива да го направя от камък, ама не знам дали ще е по-хубаво така камък. С кое ще седи по-хубаво, защото камък и дърво. Добре, ще го направим така. Пък дано да стане. Значи тук 20. Тук 20. 21, ама ще го върнем. 21. Така. Още един път, още два пъти, така. Ще стане работата. Добре. Доста блокчета взехме. Ще направя така и така. Добре, обаче аз не съм сигурен, че това ще стигне. Не знам дали имам същия материал, ще стане грозно, ако не стане. Трябваше от кварцов блок, ама както и да е. Добре, нека да започваме къщата. Кучето ми драска на вратата да влиза, ама ще чака сякът излезна. Само да направя слушалките. Съжалявам, ако не се чувате добре. Другия епизод няма да съм сам, ще съм с Алекс. Но ако искате да участвате, понеже искам да правим тройно оцеляване, не знам. Би трябвало да е тук, но ще разширяваме къщата. Правил съм голяма резиденция. Тогава съжалявам, че се строя малко бавно, просто... сега ще стрива по-бързо. Само да ни ударя долу. Просто пишете в коментара скайповете и дали искате. И аз съответно ще ви запиша. Най-много до 4 човека може да участваме. Така. Също така много искам да пишете на коя игра искате да снимате и коя може да участвате с мене. Добре, сега да дигнем още един етаж нагоре. Не, то всъщност трябва да е ето така. Не така, бе. Така. И да го направим. Да, после гличовете ще ги махна, които са гличнали. Може и да стигне, като гледам. Ето така. Но това дърво отстрани ще стане грозно, така че ще го запълня него. Дано да ми стигне материала. Ако не стигне... Не, като гледам как се движим за сега, би трябвало да стигне. Уже става нощ. Сега като свърша покрива, ще направя и това. Ще направя фермата. Сега да махнем гличовите. Сега ще почне така. Фермичката няма да е много голяма, колкото за изхранване на храна. Какво правя, бе? Стига, бе. И дигаме едно нагоре.
И стана огромен глич, понеже мишката не съм свикнал на новия компютър още и направо ужасна работа. Така. Сега, където има гличното, да го запълним ето така, да ни седи грозно. Жалко, че не стана епизода как правя къщата, понеже малко сякаш съм направил тъпо да почваме да оцеляваме. Не, ние ще събираме айтеми, ще копаем, ще ходим на PvP на евенти, но имам предвид, просто не видяхте как правя къщата. На някои хора не им е интересно по принцип как хората си правят къщи, ама сега... Добре, това сега пак го обърках. Значи ще дойда и така с шифта и ще го сложа долу. Готово. И сега да запълваме. Дано само да ми стигнат купчетата, защото не вярвам, че ще стигнат. Така. 24 няма да стигнат, аз съм убеден. Защото къщата е повече от 24 блока на ширина. Така. Да, също на новата версия много яко са го направили, че като чупиш двойните блокове, ти пада само единия, а не пада целият блок, защото това беше много тъпо. Ето така. Мисля, че тук е... Добре, не е тук, значи. Ще сложим така. Ето... тук. Добре, сега става добре, обаче вече останаха 5. И се чудя какво да правя. Да, супер, ско направо. Тук има един, ще го взема. Да, мамка му. Ето така, сега ще го запълня както трябва да е. Така, така. Да видим къде другаде съм объркал с блоковите. Тук да махна този кварц. Съжалявам, че е тъмно. Ще взема малко кол да осветля още, че не ми стигнаха просто факлите за осветление. Ето така. Сега ще... ако искате на Minecraft също да играя, където ви казах на каква игра, но може да играя минигеймс в Hypixel, понеже съм с премиум акаунт. Така. Всъщност така ще дам линк към моята Facebook страничка. Там тегля томболи за премиум акаунти и за Minecraft айтеми, т.е. Minecraft мишки, Minecraft играчки, тениски, ето такива неща. Имам си Facebook страница, boxman.bg. Ще дам линка, ще дам IP-то на този сервер, който иска да играе. Сервера е наистина много хубав. Аз съм играл от вчера ден, но добри впечатления ми направи. Има хубав кит старт, има безплатни Iron айтеми. Кучето ми драска да влиза. Тук съм почнал мина, но в някой друг епизод ще я довършим. Сега, къде беше двойното, да го видим. Ето така. Значи ще го дигнем до е тук. Още едно. И ще запълним. Следователно, пак няма да ни стигнат блоковете. Добре, не можах да ги взема, тук няма някакви блоки, че деца останали, не. Значи, както си и мислих, за малко. Много браза е така да става, само за мъничко, иначе сега ще да ми стигне само да остане. Така. Къде да мина? Всъщност не знам дали в този епизод ще направя фермата, понеже вече няма много време. Ще стане много дълъг епизода. Може би в този ще обзаведа къщата. Може би в този ще обзаведа къщата и в другия вече ще направим ферма. Добре, пак няма да ми стигне. Трябва да потърся малко откъде да взема. Ама трябва да са и фидна. Ще хапна бисквитки. Ето тук направих едно малко бар плоче, което не стана хубаво, но с торта. Кейкове. Опа. Добре, да видим. Имаме някакъв такъв подобен камък. Stone Bricks. Добре, супер. Трябваше да ни се мъча 2 часа, ами просто да взема от тук. И нека да направим малко плочи. Добре, толкова мисля, че 24 би трябвало да са достатъчно. Сега ще се кача тук. Ето така, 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 така. Да, аз направо се кача догоре. Пък по ще го щупя. Също ще има епизоди, да ходим на PvP, но най-вече ще правя епизоди на минигеймс в сервера Hypixel.
защото той ми е любимия сървър на Minecraft. Но мисля да направя епизоди да направя поредица на GTI 5 преминане на мисията. 68 мисии, ако не се лъжа, може да излъжа така. Но искам да ги мина с вас, само мисия втора съм снимал, но просто с бандикама не се получи хубаво. И да направя една спалня и мисля, че ще сме готови. Или че е струма да довършим. Добре, сега ще ни трябва значи вълна. Къде гледах в инвенторито, че имаме. Ще вземем тук и дърво. И нека да направим. Само трябва да реша къде ще е спалнята. Мисля там до стъклото да е. Така. Така. Той, който иска с мен да снима, добре е дошъл. Ще го включвам в клипа. Не ми е проблем. Ето така. Добре, така стана хубаво. Сега трябва да измисля нещо с този чест рум. Тук е пълен честа. И като го щупя, просто ще стане голяма кочина. Само да изхвърля тия златни брони. Няма ми трябва, ама сега пак ще. Той е чест и той е пълен. Добре, мисля да посадим само дърветата. Защото ще ми трябва дървета наблизо. Ще си в някой друг... Всъщност в други... О, зомби. В други епизод също ще направя и фермата за дървета и фермата за животни. Купих си спаунери на пигита, на прасенца и мисля, че една кокошка. Това ще ги развъдим. Сега ще... Той тук много наблизо ги посадих. Добре хора. Това беше в този епизод. Не беше много. Направихме покрива и сложихме спалнята. Просто се разбрахме. Това беше като инфо епизод. Добре, благодаря ви, че гледахте. Аз бях BoxFan.bg. Абонирайте се, харесайте клипа и споделяйте. До скоро!